Има моменти, които трудно се обясняват с числа, с анализи или с институционални формули. Моменти, в които се чува не позиция, а преживяване. Все по-често млади, високо образовани българи говорят за европейския път на България с вълнение, което не се учи и не се симулира. С увереност, която идва не от декларации, а от принадлежност. Преди няколко седмици присъствах на такъв разговор. Българин, израснал в Нидерландия и днес вземаш отговорна позиция в европейска институция, каза съвсем просто: от малък се опитвах да убеждавам съучениците и приятелите си, че България е част от Европа. Не ме разбирах. Днес всички разбират. В тези думи нямаше поза, имаше спокойствие и яснота. Днес думите «Добре дошла, България» могат да се чуят и да се видят във Франкфурт, Брюксел, Люксембург и на още много места в Европа. Нашият отговор към приятелите ни там е кратък и ясен. Благодаря, приятели, ние сме си вкъщи. Това не е протокол, това е чувство. В този смисъл еврото не е просто икономическо решение. То не е само валута. То е знак за принадлежност. Че мястото ти не е в периферията, а в пространство на общи правила, доверие и отговорност. Знак, че усилието, което си положил, е било разпознато и прието. Българският лев винаги е бил повече от пари. Името му идва от лъва, символ, който съпътства българската държавност от векове. Левът остава част от нашата история и от паметта на поколения българи. Никой не го отнема. Той просто заема своето място в разказа за страната ни, редом с марките, франковете и лирите на други европейски народи. Еврото не прекъсва този разказ. То го продължава. Българските букви, образите на Мадарския конник, на Свети Иван Рилски и на Паисий Хилендарски върху европейските пари казват ясно: ние не се отказваме от себе си. Ние заявяваме кои сме. В последните дни този избор беше отбелязан и от Вселенския патриарх Вартоломей, с онзи спокоен авторитет, който не съди, а разпознава значението на символите. Момент, който отразява уверено присъствие на България в Европа, духовна зрялост и уважение към собствената й история. Не като отказ от идентичност, а като нейно уверено присъствие в по-широка общност. Този момент не изисква възторг. Той изисква яснота и спокойната увереност, че принадлежността, паметта и бъдещето могат да вървят заедно. Боже, пази България! Така пише на най-новите европейски монети. И това казва достатъчно. Защото България е Европа и Европа е България.